Hello guys, welcome to my new YouTube video. Today I went to my first Airsoft tournament. It took place in the Battlezone CQB arena. I think it went pretty well and there were lots of interesting moments. I decided to play with my beloved AP-01 Assassin, equipped with the Ace-Tech Flare and BT Tracer unit. That was enough talking. Enjoy the video. Правим рандъм два двубоя. Какво означава това? Всеки от вас тегли листче и си избирате, срещу кого ще играете. Два пъти ще се прави по този начин. Де факто всички 22 човека правим двубой, двама срещу двама ще бъде двубой. Един срещу един ще бъде първото разигране. Всички ще минат един срещу един. Събираме всички точки, след това отново правим същото разигране, отново теглите листчета, да разберем втори рунд, срещу кого ще се падне и отново събираме точки. Хората с най-много точки от тези два двубоя, с равно на свои съперници, 16 човека, всъщност да видим колко точно са, ние ги смятахме 16, да. Може 16 човека, да отвориш браката 16 човека с най-много точки от първите две игри продължават нататък. Останалите 6 човека, нали тя получават 22 на 6, просто отпадат, защото е достатъчно ясно, че в две игри, щом не се получило нищо, не се получава. Така, тези 16 човека продължават нататък. Вече там ще е малко по-интересно. Там отново ще имаме 8 двубоя, нали, и ще бъдат директни елиминации. Примерно отново на рандъм ще бъдат избрани. Директните елиминации означава, че от конкретния двубой единия печели, другия отива нататък. Втория, който е загубил, просто нищо не се случва с него, жив и здрав, както се казва, нали? Ако в двубоя стигнем до равенство, при нас при всичко положение трябва ни един победител. Ако в двубоя стигнем до равенство, играем до победа. Примерно, двубоите ще са рунда ще са няколко, но матча вътре в самия рунд ще бъде 6. 6 рунда. 3 пъти тръгваш от едната позиция, 3 пъти от другата позиция. Малко ще ви разходя, ще ви покажа точно как ще минава самият бой. Така че за 6 рунда, ако отново имаме равенство между двата играча, играем нататък, докато не стигнем до един победител. Накрая стигаме до, мисля, че го стигнахме до 3 човека, 3 финалисти и 3 финалисти ще играят един срещу всеки по няколко пъти и ще разберем кой има най-много точки. Сега да ви покажа всъщност какво ще бъде. Нали, всички знаем лисицата, от тук започва един. Старта винаги трябва да докоснеш или докосваш ли стената или бутон, най-добре стената, да не стане да не цъкате случайно. Държи стената и това ти е стартовата позиция. Целта е или да убиеш противника, или да натиснеш неговия бутон. Натискайки неговия бутон, ще получаваш 2 точки. Убивайки го, получаваш 1 точка. Най-в-кила е 3 точки. След 6-та рунда, ние сумираме всички точки след рунда и разбираме кой от даден двубой е победителен. Нали? Както казах, играч А започва от тук, натискайки лампата, светва зелена и ти печелиш. Елате сега ще покажа другата позиция. Натискайки един бутон, другия автоматично се заключва и не сработва. Колкото и пъти да натискаш другия бутон, няма как електронната да отвори другия бутон. Here we have to draw a random card from the helmet to find out who would play against the first round. После има време. Има време, едно е важно. 1-1 и 1-2 също. 1-8 има ли някой? 1-4. 1-4. И трябва да откриеш съответно код твоя. Bro, we are playing together. Yeah. Will you play against him or? Yeah, we play against him. What number are you? I'm with. Nice. Тука. First round. It is divided into 6 small rounds of 1 minute and 20 seconds each. We play 6 rounds and at the end the player with the most points wins. Accordingly, a kill with a replica brings 1 point, a lit lamp brings 2 points, and a kill with a knife brings 3 points. To start the round,
Both players must have placed their hands on the wall next to their lamp. Колко пъти ще ми засечава пак да... Уит! В камерата! Кирил и Роман да се готвят. Готови? 3, 2, 1, старт! Добре. Трети. Смяна. Смяна база. Трябва да лампи момчета, малко по-спирате. Добре. Стоп. 3, 2, 1, старт! Фак. Мен убили ма? И него убиха. Трети ли? Добре. Once again, because two of you are here on the same time. Okay, once again. 3, 2, 1, start! Оп, убит. На, счет. 3, 2, 1, start! Ударен. 3, 2, 1, старт! Оф. Сори. Край. Are you okay? Yeah. Okay. А вни ли сме или кой взе? Моля? Кой би? 4 на 2 за теб. Аз си губих. Точки взети, да. Добре. Second round. Earlier, we drew cards from the helmet again, and it turns out I'm going to play with the same boy again. What luck.
Да. Fuck. Here I ran out of gas, so I had to make a quick move. Seconds left. Game over. 3 секунди. Нямам газ. Изяви газ. Само. The Fuck, shit. judges let me go reload my Mac with gas. Какво стана? Свъща газте? Не. Пази пази. Once again, my gas ran out and I had to make a quick move. Може ли да си? Once again, the judges let me go reload my Mac. I wanna thank the legend that Ако let me може. use his red gas to fill my Mac. If it wasn't him, I would have probably lost the match. Смесвате газ ли? Да. Вачкар, благодаря ти много. Да. Убих ли го?
Мисля, че Here той убих the първи в judges корема. weren't sure who was hit first, Това... so we decided to rematch. Добре. Убит ли? Here I won. I Това беше managed to score 8 points and move to the next round. Още един рунд ли има? Край игра? Добре. Here it is, round 3, also the eliminations round. The same rules apply here, but because it's one of the last rounds, it depends on it whether I continue to the final. Взехме ли се? Аз то... Here we shot ourselves at the exact same time, so we had to play the round again. Добре. Fuck. Трейд, отново. Моля да си напълня газ. Аз го загубихте. Ох, си на чак 30.
Да. Човек, как можа да можеш Една точка за не за напад. Много накъсме, 2 пъти го стрелно, обаче един напред него, един назад. Да, смяна. 3, 2, 1, старт! Да. Браво. Само да ви кажа, момчета, играта 3 точки. Това е последния минут. Последния? Това е решаващия. Който дръмни, той печели. Каквото да се случи, Не трябва да го кажа, това искам да му казваш така повече. Добре, готови? 3, 2, 1, старт! Той има 2 поля, играй! After closely reviewing the footage, it turns out I hit him in the glasses. I can't be mad because things happened, and it is even harder in this situation when adrenaline hits. Regardless of that, the rounds were very fun and fair. So that was the end of the video, guys. I hope you enjoy it. Please consider liking and subscribing if you like this type of content. It really motivates me to keep making videos like that. Also, I want to thank the organizers of the amazing tournament for the whole experience. And lastly, I want to thank all the players for their fair game. That's all, guys. Stay safe, cover your hits, and peace.